Ако търсиш малка, стилна и икономична кола, имам перфектния избор за теб. И то модел 2025. Това е Hyundai i20. Останете до края на това видео, за да видите с какво ще ни изненада. Под капака 1,2 литров MPI двигател с 79 конски сили. Multi-Point Injection. Това е тип горивна система, използвана при бензиновите двигатели. Този двигател, съчетан с 5-степенна скоростна кутия, предлага плавно, спокойно и икономично шофиране. Лек, маневрен и лесен за управление. Идеален за начинаещи шофьори. Тук бизнес означава ниво на оборудване на достъпна цена. С 10,3-инчовия си дисплей и опция за Android Auto и Apple CarPlay дига летвата високо. А 4-инчовия дигитален бордови компютър ти дава пълен контрол без излишна претенциозност. Система за следене на пътна лента, разпознаване на пътни знаци, автоматично регулиране на скоростта, камера за заден ход. Това не е списък на SUV. Това е новия Hyundai i20. Не се стреми да бъде спортна ракета. Той е стилен, практичен, технологичен и напълно достатъчен. И много икономичен. Все пак разходите за гориво по време на вашия наем не трябва да се пренебрегват. Ако искаш да караш нова и компактна кола, то тогава си наеми Hyundai i20 от Top Rent A Car.